Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Депутатът Георги Динев изрази огромно учудване от поведението на опозицията в началото на пленарния ден по внесения законопроект за мерките и действията при обявено извънредно положение в страната. Той аргументира тази своя позиция с отделените часове, например, за дебат по заглавието на законопроекта. Георги Динев посочи и част от най-важното, което е записано в законопроекта и трябва да знаят и бизнеса, и гражданите. Основните акценти в началото, които вече минаха, разгласуване в зала, даваме основни правомощия на здравния министър по негова преценка и по преценка на кризисния щаб, разбира се, да се взимат по-бързи решения какви да бъдат мерките. В смисъл затваряне, отваряне на заведения, на магазини и така нататък, вместо да влизат в едни дълги процедури в влизане в дадени законопроекти, да направо на здравния министър с негови заповеди да разширява или да намалява, дал Господ, кръга от местата, които би трябвало да бъдат от карантина или затворни като обекти. Другото основно е, че спират да текат сроковете за съдебните, арбитражници и другите дела. Спират също така и публичните продани и въвовите във владение. Много важно за физическите лица и за всеки един от нас е, че спират да се прилагат лихвите и неустойките към физическите лица по кредитни задължения в частните правоотношения или с други думи спират да текат лихвите по кредитите, които имат физическите лица към банкови институции, към други институции. Това ще бъде един месец след спирането на извънредното положение. Пак подчертавам, това е проект на закона, не е още закон. Също така в военнослужащи могат да с акт на Министерски съвет да заедно с други органи да упражняват и да участват в прилагането на мерките с цел превенция и защита на населението. Много важно също така е, 60% ще има и обезщетение за работниците към фирмите, които са пряко засегнати от тази кризисна ситуация. Това ще бъде, разбира се, след доказване от страна на работодателите, че са засегнати. Забраняват се, важно е да се отбележи, че се забранява износът на лекарства. Телковете, сроковете за телкомисиите не се считат по време на кризата. 2 месеца след изтичането на извънредното положение ще остават в сила. И много важно също, че до 30 юни се удължават и сроковете за подаването на годишните данъчни декларации от фирмите и от физическите лица, което също е важно да се отбележи, защото срокът беше до края на април. Депутатът Георги Динев допълни, че една конструктивност в работата винаги води до очакваните резултати от обществото, особено сега, когато сме в извънредно положение заради COVID-19. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.